Стипендия от училище, като учиш в университета, от София.
И ще те дадат степен, защото си добра ученичка. Ето. И ще дойдеш на село, ще ми ги върнеш. А, така. Добре, бе. Защото аз ще бъда стар и ще закрита. Ти как ще пазари? А, така. Пазари? Дедо плачи. Ти ли го гледаш? Няма майка му. Ей, тя много порасна, на колко стана? Много ден. На колко? На един месец. И на 11 е направила. Ви колко ти жи? 3850. 3850? Тя много ти жива, така са огънала по жината. И кое е нейното яйце? Дървено. Дървено. Кой? Дай го да го фане. Държи го, аз под мишница. Дай му червеница. Кой ги дава? Тя ги дава. Да, порасло е, аж колко дълго става. Я го измири, къде, колко пиди има. Техните сватба миналата година беше на Великден. На кога? На Павлини на Русица. Баш на Великден беше сватба. Ма не е на днешната дата. Не е на днешната. 28 ли беше? На 25 беше сватбата и беше Великден. Тя не е то повърнула, що е това беше. Лорка, е все съобщо да се сни. Ще бъде баш за игре. За малка булка. Ще бъде малка булка. Фърлего. Фърлего. Те играчки негови? И тя напита да ги е събрала с играчки. Айде, бери. Големи е лично. Не са ни разправили. Чакай, чакай. Е, айде, нещо дребно тук. Аз не боя, сега не са от тия зверто малко помога. Я тук столия, те не се бият колко. Е, спаля, айде. Не се почерпиш. Те не разбират. Ай, ама те ми показва колко. Тя не разбира от пари, да мъден кайче. Аз мога да си го излъжа. Да му дал история.
Какво държа? Особено. Сега му избирате. Колко е? Да, стига бе. Две пиди и колко. Ето е право, може да стиш? А мой бе. Мой малко бе. Дей го отпусти на кръчен. Не виж колко е само. Малко бе. Ларце. Ела, ларце. Ем търху ме там. Помила да сме. Тя ще стане артистка. Нищо да не му пречи, не може да пара. Нищо сам, двигаш, получа сам, двигаш. Това ли ще дивочи? Това е много. Ти мога ти ли ще го закачиш тук с картаката? Да, виж, айде, ладно. Надвига сама, ще виж, муча. Виж, кажу. Я по корене. Я сам дига, видите? Да, я по корене. Та в дивовичка. Ето. Мрачички са утра. Ето. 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 Няма стане много. Обърнете. Дай това. Ти на червената шапчета ли? Окей. Дай играчка. Я ведь как вот я подарила войне.